Здравейте! Днес отново сме с SPFL и ще ви представим срещата между Алекс Еспозито и Стефани Пешева. С мен отново е моята приятелка Неда Маринова. Здрасти, Неда! Здравейте отново! Радвам се да съм тук с вас тази вечер. И ето, вече излизат момичетата. Поздравява с характерния за Савате поздрав Алекс. Той е от сърцето към публиката, съдиите и разбира се феновете, които са дошли да я подкрепят. А ето е и нашата състезателка Стефани Пешева. Това за нея е дебют на SPFL. Има няколко срещи по Савате в другия по-лекия стил Асо. Докато Алекс е шампионка на Франция. Така че ще видим нашето момиче как ще се справи днес. Определено по-обидната състезателка е французойката, но това ще бъде една интересна среща. Има възможност Стефани да покаже уменията си, поздравяват се двете състезателки и съдията им дава последни наставления. Нека видим, има разрешени забранени удари, за които той е длъжен да предупреди. Готови са. Съдиите също са готови за този матч. И поставяме неговото начало. В началото се очаква повече да се опознават двете опонентки, да проверят своите реакции, но те влизат в директен сблъсък, както виждаме. Доста активни са двете състезателки, успява да избяга от въжетата Стефани. Някак със самочувствие подхожда Алекс, но в началото да, определено се личи, че се опознават. По-плахи са. Те първа предстои да видим докъде ще разгърнат своя потенциал в тази битка. Ето добра атака на Стефани. Получиха предупреждение. Преди всичко очакваме спортсменство от двете момичета. За сега шампионката по Савате от Франция изглежда стои доста по-уверено, доста силен удар. Попада. Само, че в забранена повърхност. Да. Доста неприятно беше това за Стефани. Надяваме се да не повлияе на нейната игра. Върху играта, да, надяваме се да ни повлияе, но върху точките няма да повлияе, тъй като този участък не е разрешен да се атакува при дамите. За сега пази център французойката. Стефани забелязваме, че опитва повече контратаки. Някои си получават в интерес на истината доста добре. Може би ще наблюдаваме един доста равностоен двубой. Личи си, че са леко плахи в началото и двете. Взимат няколко секунди, за да и се отново контратака от Стефани, да. Стефани нанаси някои добри удари на французойката, успява да я притисне, но и тя се отбранява доста умело. Това беше добра серия и двете. Добра размяна, да. Край на първия рунд. Виждаме, че французойката има лек превес. Малко по-висока е. Това определено в някакъв момент от срещата ще окаже влияние. Поне според мен. Това е доста технично. Да, определено, да. Това са известни състезателите от Франция, тъй като те се състезават в родината на Саватето. Доста технични са, доста умело боравят с ударите, които са разрешени в Саватето. Втория рунд започва сега. Стефани тръгва в директна атака. Да. Абсолютно. Доста мотивирани са двете състезателки, тъй като на този етап няма изявен лидер. Има лека доминация от страна на французойката като че ли. Но въпреки всичко, Стефани има всички шансове да обърне двубоя. Според мен първият рунд беше напълно равностоен. Аз лично не бих могла да дам глас за която и да е. По-скоро равен. Може би, виждам сега. Доста уверено се излъчва французойката. Ето отново добра размяна на удари от двете състезателки. Изглежда се опитва да приплещи Стефани тя. При евентуално равенство, това, че французойката стои в центъра на ринга и тя определя движението в цялата среща, може би ще окаже
леко влияние върху съдийското решение, тъй като това се толерира повече. Абсолютно съгласна съм с теб. Освен това, техниката при изпълнението на ударите е доста важна за Саватито. И по-чиста мисля, че за сега нейната. Нека видим дали ще успее Стефани да събере сили за добра атака срещу французойката. На контрите доста добре и се получава. Доста повече се движи тя из ринга. Но както казваш, да видим дали ще успее тя първа да нанесе удар. За сега да, изглежда французойката тръгва по-често в атака, докато нашето момиче се защитава в контратака и реализира все пак попадения. Приключва втория рунд. Ще починат малко състезателките, дано видим един зрелищен трети рунд. Да затвърди своята доминация над другата и да вземе повече точки. Ето, от повторението се виждат тези добри контраводери. И да се надяваме Стефани да е получила последни наставления от своя треньор. Мисля, че сега ще се раздадат на макс момичетата, със сигурност. Ето, да, изглежда имат Стефани сили. опитва първа да нанесе удар. Стефани ще опита да бъде по-активна, предполагане. И няма какво да бъде. Има нужда от това, за да спечели. Да, и аз така Изглежда мисля. в добра кондиция. Мисля, че и втория рунд беше доста леко предимство за французойката. Тя продължава да поддържа доста добро темпо. Опитва французойката. Атака на Стефани. Доста добра атака. Да. Страхотно настъпателна е тя. И тук получава отговор от своята опонентка. Размея малко на ролите. Изглежда в момента французойката се стреми към по-далечни разстояния, отколкото се държи Къслива е. на разстояние, да, българската си противничка. Предполага, че може би И тук има предимство. получава крак в главата Стефани. Въпреки това атаките не продължават да валят и от двете страни. Изглежда най-динамичен ще бъде третия рунд. Със сигурност, да. Да видим последни секунди от рунда. Още съвсем малко време остава последни точки да бъдат взети. И неприятен удар в слабините на французойката. Предупреждение има тук от страна на съдията. Прави впечатление, че доста пъти получиха предупреждение. Но това беше много добра атака от Стефани. Стефани не спира да печели точки, но и опонентката ѝ е решена да я притисне в последните Отново. секунди на матча. И това е краят на третия рунд, който е последен между двете момичета. Да видим сега. Ето някакви повторения. Доста добри моменти имаше в този рунд и за двете според мен. Не играм никакво лошо нещо момиче, въпреки че това беше дебют за нея. И се изправя пред доста по-опитен опонент. И титулован. Понякога знаем, че самия факт, че Съдята знаеш с извиква кого двете играеш. момичета. Нека видим коя е победителка в този матч. Доста оспорвана беше срещата. Абсолютно аз лично не бих дал предпочитание в момента. Може би леко предимство за Алекс. В случая френската състезателка печели. Поздравления за Алекс Експозито. Страхотни среща ни представиха двете момичета. Да, определено. Това беше всичко от нас този път. А вие не спирайте да следите канала на SPFL и очаквайте с нетърпение следващите срещи. Колко фокус беше, няма той мога да постоянно.